Deus que tem vez que apostavam. Слушаме българска музика от български филми. Честит празник на всички хора, свързани с българското кино. Много хубав ден днес. Виж какво настроение ни създават. Имаме толкова песни хубави от български филми, които с удоволствие пеем. Надявам се зрителите да не чуват толкова нас. Специално мен се надявам да не ме чуват. Да, дай Боже. Аз ще ги събудам с стрес. Не трябва. Не трябва с стрес. И аз много обичам да си пеем. С усмивка се събужда. Честит празник и на всички, които обичаме да гледаме български филми. Не само на хората, които ги правят. Да, добре, и на всички. Точно така, Крис. Добре, след като започнахме точно с това парче, заклех се, на мен така някак се ми се струва, че то би могло да е доста добро брачно парче. В смисъл, когато се женят хората и да си пееш в преданост. Заклех се в преданост, приятелство, любов, това, онова, всичко, което си върви там с брачните обети. Пък вече дали истина след това става ясно, но сега имам нещо много любопитно, свързано с браковете за вас. Знаете ли, че на 29 февруари, това е един ден, който само на 4 години съществува, когато е високосма годината, точно на този ден има обичай жените да предлагат брак на мъжете. Представете ли си? Къде това? Аз не съм чула за този цял свят. Тая година е високосна, която... Не е ли? Високосна е. Да. Точно за това ви го казвам, защото точно тази година, на 29 февруари, всяка жена да не се срамува, защото е съвсем нормално да предложи брак на мъжа, единствено на този ден съответно. Дръжте се, момчета. Дори ето, индустрията е намерила начин да печели пари от това. Направили са пръстени, които жените да предлагат на мъжете. Това, разбира се, е под формата на шега. Той струва само $1, доколкото разбрах. И не е нищо особено, но пък дава обещанието след това той да бъде заменен с диамант съответно. Ако мъжа приеме пръстена, след това дава диамант, нали? Има много мисъл в... Това, как са го измислили, така приятно. Да. Че, какво ще е, какъв брак, на кого ще предлагаш ти днес? А, не, аз съм ви го съобщавам. Има време, ще намерим до тогава. Новината е това, но лично на мен ми се струва абсолютно абсурдно жената да предлага брак. Открих много снимки в интернет, как жени падат на колене на мъжете. Що трябва да пада па на колене? Еми, такива снимки видях и малко направо. Аз имам много снимки. Честно ви казвам и думи повече. Жена да предлага брак на мъжа. Малко по-старомодна съм и смятам, че това е работа на мъжа и ще се остане така за винаги. Абе, аз съм за падането на колене. Аз съм съгласна с Евчето. За брак говорим. Жени станаха много натални. Брак, без брак, не те са много по-напористи, когато ухажват мъжа. Такива са моите впечатления. Юка, да ми карят, дет се казваме. Да, не е лошо. Добре, че само на 29 февруари карят. Аз мисля като вас и аз не знам, не бих предложила брак. Не, въпреки, че много се радвах на Нети преди години, когато го направи и то на сцената пред толкова много хора. Тя падна на смело, открито. Е, ще пада на колене. Просто предложи на Дони брак. Банда, пратихте няколко снимки. Може ли да ги покажеш от профила на кафе? Точно такива, как жена пада на колене. Това са реални случаи, които в BBC, не знам къде ще прочета. Уточнявай, че падат на колене, за да предложат брак. Тук има два мъже, които вече... Те са извъртеняци, за тях не говорим. Сълзи така, сълзи. Мъже, разберете, че има и такива случаи. Да, Юли, за предлагане на брак, пръстени хората са направили за мъже, дамите ги купуват, предлагат брак. Аз лично не смятам, че трябва да паднат на колене, като предлагат брак. Между другото, пръстените бяха абсолютно дамски, не бяха пръстени за мъже. Малко бяха, да, и на мен така ми се сториха, Крис. Ми изпратила. Чудя се ти какво си правила да търсиш в списание brides.com, да ни bulky.com нещо. Ами само там има такива ексцесии. Случайно ли попадна в тази?
си точно категория, докато разглеждаше едни други неща. Или... Като написах жени на колене в интернет и ми излязоха тези снимки. Аз съм сигурна, че други се съмнявам. Сигурна ли си, че ако напишем жени на колене, ти излиза тест? Силно се съмнявам, че ти излиза булка. Само питам. Да. Анди, други какви снимки? Моля ви, сериозно. Гала, дай да не се разпиштоваме да не пишем. В тая тематика, да останем на брачна тема. Следващото видео и на Чочева среща с Мартин Гилов. Чакай малко, само секунда. Да, кажи. Ако на теб, понеже сме си говорили с теб за брак, че не искате и двамата с Пипи и така нататък, но представи си, че тя го направи. И ще кажеш не ли? Естествено, че ще кажа да, аз я обичам и това би било най-нормалното нещо, но просто ние споделяме едни и същи ценности по въпроса. Не е въпрос да се надцакваме кой ще предложи. Искам да ти кажа, че при жената ценностите се менят от време. Така ли мислиш? Да, да. Има динамично е положението. Приоритетите сменят местата си, така да. Значи Пипи 29 февраря скоро. Да. Мислете Пипи, представя ви Мартин Гилов. Аз си мисля, както не пия, ще седна с нея на един обяд. И... Ми сядай, вечерта на гости. Хубаво да си, да, ще има на колене. Аз ще дойде да обясня колко е хубаво да си хубаво е. Ти като знам, че е хубаво и че обичаш брака и въобще цениш целите те взаимоотношения, ако не ти беше предложил мъжа, ти щеш ли да предложиш ти? Не. Ма то при нас беше много естествено, но не мога да кажа, че съм имала и падане на колене от негова страна, така че при нас съвсем естествено се случиха нещата. А, за мъжа трябва, накарай го пак да ти. Ах, не съм от най... Къде пак? Не, защо пък не? Толкова хора си подновяват брачните обети, клетви всяка година през година. Оставете ги тия работи. Вижте хората как го правят спонтанно, безразсъдно. Мартин Гилов ще ни разкаже. Той обаче бяга от темата за брака. Почва да ми става подозрителен. Днес говоря с актьора Мартин Гилов. Намирам те на сцената на сатиричния театър, където зрителите могат да те видят в нова постановка 5 пъти за една нощ. Точно така. Това е представлението, с което ще бъде открита тази сцена, сатирата Comedy Bar. Сюжета се върти около това колко е забавна любовната игра, колко е забавна всъщност. Може да бъде изключително забавна. Между мъж и жена, когато са насаме, могат да се получат невероятни диалози, могат да се засягат всякакви теми. Един да каже едно, друг да разбере друго. Там вече разговорът може да тръгне във всякакви посоки. Кога също могат да я гледат зрителите? Следващите дати са 22-ри, мисля, или 23-ти, нещо такова, но в сайта на Сатиричния театър може да се провери всичко. Януари месец също имаме две представления и оттам нататък се надявам така да го имам възможно най-често. Твоята половинка, не по-безизвестната Йоана Темелкова, съвсем наскоро лятото вие изключихте и брак, въпреки че сте с много дълга връзка. Защо сега се решихте, имате си вече и детенца и то в Гърция? Между другото, това беше изключително спонтанно решение. Ние го взехме, в смисъл при нас нямаше абсолютно нищо от стандартната ситуация, от предложението за брак до самото му сключване. Всъщност, ние го решихме в предната седмица преди да заминем, организирахме каквото можахме да организираме с помощ от приятели и на следващата седмица в петък вече го направихме. И то беше едно много камерно ритуалче на една лодка и се получи изключително приятно. Сега вече предстои да го и узаконим, защото от правна гледна точка нямахме възможност просто да организираме си цялата документация, за да го направим там. Да са живи и здрави, да. Страхотна двойка. Ето, говорили сме си във връзка с това колко е сложно в момента да организираш една сватба, колко подготовки, години, фотографии, локации, менюта, декорации. Ако търсиш от сватбата, ако търсиш наистина да е купон и да изпразнуваш любовта с някой, нищо сложно няма. Просто събираш приятели и се забавляваш. Аз съм на мнението на Ива и съм за спонтанните решения. Когато става дума за такива спонтанни сватби, винаги се сещам, според мен най-шантавата сватба е на твой приятел Андрей Слобаков и Ернестина. Те са в едно село, изведнъж решава да се оженят. Ушият му на него риза от чаршаф. Тя е с плажна рокля. Качват се на каруца пълна с бира и шампанско цигани. И после правят още няколко свади. Така че не се плашете от сложното организиране. Те вече имат връзка от дълго време. Аз не съм сигурна, че като става въпрос за брак, спонтанността е нещо, което връзката е била да аплодираме. В Вегас бая бракове спонтанно се случи. Защо е по-добре? Защото после като мине едно известно време, ако си го направил спонтанно, ще кажеш, еми да, аз спонтанно реших и така. Докато ако си го обмислил, после ще кажеш, да, аз толкова мислех, а гледай какво стана. Да по-добре спонтанно да бъде. Да, сега не говорим за спонтанно сключване на брака, за спонтанно организиране на тържеството, нали? Има разлика. Спонтанния купон. Спонтанния купон, в крайна сметка виждаме, че не се е получило. Спонтанно си организиране вече има повод.
да се разминава. Не, защото много тук млади колеги споделят, че се страхуват от брака, защото трябвало едва ли не половин година, ли, ако не и повече, да готвят самото тържество. Защото хората вече си представят такива сватби, Крис и други. Една сватба с по-малко от 1000 души да затвориш една улица. От единия край до другия да затвориш. Абсолютно, аз така си мисля. Се хванат на колото, последния да не чува музиката. Скоро ще ме интересна сватба между Радина Кърджива и Деян Донков, която ми сподели в интервю преди две седмици. Тя каза, че той в интервю при мен, тя каза, че той иска да се оженят на яхта и карандила да свири. Това ако не е интересно. Мисля, че наистина, ако се организират, ще бъде доста интересно. Деян Донков е разказвал, между другото, че иска да го направят след много години, когато вече са побелели даже, и да го направят на Дунава. На две седмици. Еми пак ще го направят. Откъдето е той, да. На две седмици ми интервюто. Подозирам, че няма да е чак толкова далече, но план е лодка и карандила, така че... Да, да. Еми, значи на Радецка може да е на Дунава. Така че не е нужно да има наистина тези големи организации с тежките рокли и с всичко това. Това вече си е организация. Лодка, Дунав, карандил и така нататък. Моля ти се, спонтанно. Аз съм за спонтанната сватба. Смятам, че това трябва да е едно приключение, както всичко останало в живота, а не твърде много да се мисли и твърде много да се страда и така нататък. След това, както казва Юли, почваш да викаш пък толкова го мислиха, то нищо не стана. Затова, както всичко в живота, това трябва да е едно приключение. Ако го обичаш този човек, просто го правиш в момента, в който го почувстваш. Мина преди го, БФЧ. Какво толкова се колебаеш? Еми, ще видим. Айде, на 29-ти. А, не, чакай, това с предложението е друго. Тук имаше още една тема при Мартин за любовната игра, разговорите. Аз лично не говоря по време на любовна игра. Не спориш, обаче може да споделите вие. Тази тема е прекалено философска за мен. Ама не, Юли да сподели. Ама Криси, актьор е повдига, аз затова. Ами, вижте какво. Какво трябва да споделим? Дали говорим по време на любовната игра? Еми, това е тема, която Мартин повдига. Добре, за това... тъй като вие сте изключително свенливи, за да изпадате. Не, много е странно, че се получавали някакви невероятни диалози. Ще имате сърби падането на колене, Иляне, да кажеш нещо. Сърби езика е хубаво в тема форплей, но... Браво, Ивче, хубав пас ми подаваш. Нали сме в темата? Какво сега искате? Сега, аз предполагам, че всички ние тук като интелигентни хора, до някъде сме и сапиосексуални, вълнуват ни разговорите, вълнуват ни философските натаквания с думи. Добре. Така че го разбирам, Мартин Гилуров. Да, ясно е за какво имаме предвид, нали, така подсъзнателно, че тогава с пълна остане философски, става. Стига философски, кажи какво е. Не, бе, тогава става, стига глупости, хора. Той говореше за когато са насаме. А ти представяш си, явно, че има и моменти, в които не са съвсем насаме. Или па хората по принцип, нали... Сега, любовна игра, той може би има предвид флирта, самата свалка, за какво си говорят около тези интимни моменти, предполагам. Не знам, аз мисля, че няма рецепти. Важното е да има комуникация, защото днес хората все повече не си говорят въобще партньорите. Абе, комуникация е комуникация, ама... Еми, какво сега? Пак е хубаво да знае кога да може жената. Да споделят какъв филм са гледали, коя книга са прочели, да е така, такива неща. Това може да стане и извън така наречената любовна игра. А тогава, добре, ти изплюй камъчето, да е. Ама аз не знам, аз за такива неща говоря. За философия, за книги, за кино. Както знаем, Криси не е гледала едни филми, така че... Не съм гледала. Ти какво говориш? Да. Ти за какво говориш, да. Все пак мозъка остава най-голямата ерогенна зона, съгласен съм. Виж сега, ако говорим пък наистина за това, което всички си помислихме, любовната игра и разговорите около това, повдигали сме тази тема, колко откровени трябва да сме с партньора си за изключително интимните неща. Все още има жени, които са много свенливи и това се отразява на сексуалния им живот. Те не смеят да кажат нещо, дали им харесва, какво искат, какво, от какво имат нужда, което партньора остава в някакво наведение. А за мен секс е много важен в една връзка. Да се случва така, че и двамата партньори да са удовлетворени, да се чувстват добре, това може да се случва с разговори, защото да, прекрасно, ако се усещат и всичко е прекрасно и всичко и на двамата им харесва, но понякога не е точно така и е нужно открито да говорим с партньора си, за да се случат нещата. Абсолютно си права, Гала, но смятам, че това трябва да е преди любовната игра, защото понякога това доста ще развали нещата. Така че тези разговори нека да са преди прелюдията.
Да, сподели, Анди, само ти ще споделиш нещо, да му се да, не види. Да, наскоро имах един такъв разговор, защото вече аз доста време съм си с моят любим. И в началото, нали знаете, винаги, нормално, винаги в началото е най-така, още не се познавате напълно, обаче дали страсти, разбирате, ние вече сме от много време заедно и става една такава обич, нали, такава обич, сладкост. Той все по-сладко се държи, ама със сладко се държи към мене. И аз наскоро му казах, ако, нали, в по-личните ни отношения продължаваш да се държиш така от известно време с мен, като с някакво сладко такова, не знам, еднорогче. Няма да стане така. Еми да, защото в началото, нали, за да се спечели тъкво много си се кефите, така нататък и в един момент една такава обич, обич, внимателно така, искаш ли? Не. Да. Разбрах. Да, не, представяш си Анди рязка, такава. Аз не си я представям Анди така много рязка, нали? Може. Разбрахте ли ми мисълта? Чуете ли любимата ми песен? Вървят ли двама? Тя ли ти е любимата? Да. Мене друго нещо ме гложди отвътре. Какво правят италианците, докато гледат футбол? Или по-скоро какво ядат италианците, докато гледат футбол? Или по-скоро каква е най-добрата храна, докато гледаш футбол? Или по-скоро трябва ли още да ядеш, докато гледаш футбол? Не, аз съм против ядене. Вижте колко да гледаш футбол, докато ядеш.